имат с какво да се гордеят и на какво да разказват на внуци и на правнуци и на поколенията след тях да остане. Какво да разкажа аз на моите внучки за моята родна държава? Какво да им разкажа? Какво да разкажа на приятелите си, които са чужденци? Какво да им разкажа? За кое да им разкажа? За Тодор Живков? За Митко Паулузов? За какво? За комунизма? За кое да им разказвам? Добре дошъл на Срамуваме. Фортекс, англичани на Фортекс. Добър вечер на Фортекс, да кажем, приятели, момчето. Добър вечер. И затова просто такива държави кефят ма. И Германия, и Англия, и Испания. Това са държави, с които се гордеят. Франция.